Случване. Благодарностите са хубаво нещо, обаче виждаме, че имаше невероятен изборен ден, в кавички, разбира се, го казвам, за някои от хората, които предаваха изборните книжа. Защо се стигна до това забавене, до припаднали хора на места? Цветелина Пенева от Обществения съвет към Централната избирателна комисия тук при мен. Здравейте, госпожо Пенева. Здравейте. Изборният експерт Даниел Стефанов е на пряката ни линия. Здравейте и на вас, господин Стефанов. Здравейте, надявам се да се чуваме този път. Чудесно е, да. За сега. Госпожо Пенева, защо видяхме нещо, което ни напомни за Арена Армеец преди години? Ситуацията не беше аналогична на тази в Арена Армеец, защото тогава се наложи сумиране на гласовете от хартийните и машинните бюлетини. Аз говоря за това как се усещаха хората там, как спяха по земята. Първо изборите бяха 2-1. Нека не забравяме, че се отчитаха 2 избора по 2. Разбира се, това на фона на ниската избирателна активност създаде известни затруднения. Представете си какво щеше да бъде ситуацията, ако бяха гласували примерно още 500 000 избиратели. Тогава наистина щеше да има, може би, припаднали хора в районните избирателни комисии. За мен най-големия проблем остава обучението на членовете на секционните комисии. Виждаме, че те не могат да се научат. Трудно им е да се научат. Виждаме, че въпреки призивите, включително и на представителите на комисиите и на изборните експерти, партиите не изпращат качествени хора в секционните комисии. Тоест проблема изначално, казвате, тръгва от секционните избирателни комисии. Точно така. И след това се мултиплицира. Но за мен решението може да бъде само едно. След като не може да се отиде към професионално значение на членовете на секционните комисии, поне един човек, секретара на секционна комисия, да бъде професионално избран, да не бъде партийна номинация. Този човек да е отговорен за съставането на секционния протокол, именно от гледна точка на спазването на изискването на изборния кодекс и удовлетворяването на контролите, това, което създаде най-големия проблем. Защото проблема не беше самото броене, ръчно броене в секциите и отчитането на преференциите. Хората това го свършиха. След това попълването на протокола е препъни камъка. Именно с такъв професионално назначен човек, според мен, нещата биха се санирали по някаква форма. Добре, господин Стефанов, какво мислите вие, защо се стигна до тези забавения и ако има наистина професионалисти от гледна точка на дейността, която се извършва, т.е. експерти в изборното законодателство и в провеждането на избори, по-различна ли ще да бъде ситуацията по отношение на протоколите, където разбираме, че е основният проблем? Вижте, този процес има две страни. Едната част от процеса е наистина това, че като започнете от самата процедура на гласуване, с двата печата, с отделянето на краищата от бюлетината и стигнете до самия протокол, четирите урни, които имаше в повечето секции. Това е един супер усложнен процес. Също мога да кажем и за протокола. Значи протокола... Бих казал, средно интелигентен човек, ако го прочете един път, няма да разбере нищо. В други думи, трябва да го четеш много повече пъти, трябва да го четеш с методически указания, трябва да инвестираш някакво значително време, за да можеш да го попълниш горе-долу коректно. Говори се много пъти, че този протокол трябва по някакъв начин да се улекоти. Повечето неща в него, не повече, но най-голяма част от нещата в този протокол могат да бъдат улекотени. А защо не се прави, извинявайте? Не мога да ви кажа. На мен ми е дежавю този разговор, затова питам, защото не е да си говорим за първи път за протокола и сложността на протокола и начините, по които може да бъде по-облегчена работата с този протокол. Не искам да се вкарам в повече, как да кажа, спорове с Централната избирателна комисия. Това е тяхно решение, те могат да го променят, така да го кажем. Втората част от проблема е, че... 1991 година, например, ние използвахме цветни бюлетини, при които определението на валидността е много по-лесно. И на гласа. Пускаш червена бюлетина, знаеш за кого е гласа. Имаш сини бюлетини, знаеш за кого е гласа. И това беше единственото, което комисиите правиха. В момента те имат сложна бюлетина, с интегрална бюлетина, с определени знаци, с които трябва да се попълва. Имате преференциален вод, имате видеонаблюдение, имате машина. И хората, които и начина по който тези хора се набират и се обучават е един и същ. 91-а и 2024-та. Въпреки, че има огромна разлика в задачите и отговорностите, които им се дават. С други думи, ние трябва от една страна да видим този протокол, дали може да го улесним.
И другото нещо, което трябва да направим, дали не трябва по друг начин да рекрутираме и да обучаваме тези хора. Предложението на госпожа Пенева е разумно, то е един от възможните варианти, да се вкара, той няма да е напълно професионален член, но той примерно може да бъде човек от администрацията, който да бъде специално обучен за това. Има такъв модел. А има ли хора? Има ли ресурса в момента или трябва да се отвори някакво допълнително звено в Централната избирателна комисия? Не. Примерно, сега ще ви дам такъв пример. Примерно, в общината, в зависимост от изборите, има... Аха, т.е. от общината да идват тези хора? Ами, зависимост от типа избори. Могат да бъдат от общинската администрация, могат да бъдат от държавната администрация, могат да бъдат адвокати, нотариуси. Има различни начини. И тези хора подлежат на вторична, как да кажа, професионализация, им се дава такава задача в изборния ден, те да изпълняват тази конкретна функция в избирателната комисия. Да, добре. Това за да се случи... Първо, как ви звучи като идея, като начин да се улекоти процеса? Разбира се, това е идеята, която... И какво трябва да се направи? Изборния кодекс да се пита. Обществения съвет, разбира се, трябва да се промени изборния кодекс, защото точно той определя как се номинират и как се назначават членовете на секционните комисии. При всички положения законодателя трябва да каже своята дума. Трябва ли да има допълнителни... Знам ли аз, за допълнителни критерии, които да бъдат отправна точка за политиците, които излъчват членовете си в секционните избирателни комисии. Говоря за секционните избирателни комисии. Разумно е да имат такива критерии, поне за завършено средно образование, според мен. Защото, както виждате, това да знаят български език не е достатъчно за един член на секционна комисия да се справи със своите задължения. Но нека не забравяме, че има региони в страната, в които наистина броя хора, които участват в секционни комисии, той не е променен от години и действително банката кадри не е толкова голяма. Така че за нас е от критична важност да се осигури един човек, който е отговорен именно за спазване на процедурите и изискванията на закона и на методическите указания. Именно за това настояваме за скорошна промяна в изборния кодекс. В този смисъл. Ще видим дали ще се захванат депутатите с промяна в изборното законодателство в 50-я парламент. Това, което каза господин Стефанов, протоколът и необходимостта той да бъде улекотен също като визия, като нещо, което трябва да попълва допълнително и забавящо процеса членовете на СИК. Как може да се облегчи? Секционният протокол е такъв, какъвто е нашия изборен кодекс. Той отразява всички регулации и разпоредби, които са вкарани в кодекса и които намират своето отражение в изборните книжа. Централната избирателна комисия, разбира се, може да улекоти този протокол, но ако си зададем въпроса защо го е написала така, нашия протокол са мини методически указания, тъй като голяма част от членовете на секционните комисии не желаят да четат методическите указания, може би поради липса на интерес или липса на време. Затова интегрирали в протокол. Основните неща, как се попълва този протокол, са написани в самия него. За да може в 16-те страници, които сега представлява един секционен нещо, протокол, нещо, което не са прочели, да си прочетат по време на изборния ден. Интуитивно да разбереш къде какво да направиш, без да се налага да ползваш допълнителна литература. Сега, нека не забравяме, че секционният ни протокол де-факто е кумулиран от два протокола. Имаме един протокол за хартиените гласове, един протокол за машинните гласове и те са събрани на едно. И още веднъж са разделени на две, защото веднъж попълваме всичките гласове, разпределени по партии, втори път попълваме разпределение и по преференции на съответните партии. Това няма как да се упрости, защото просто такива са изборните правила. Именно защото се въведоха преференциите, ако си спомняте, преди около 7-8 години и тогава се видя колко трудно се отчитат преференции. Това беше една от причините да се върви към машинно гласуване и машинно отчитане на гласовете. Ако си спомняме 2021 година с машинния протокол, отчитането на резултатите и тяхното обобщаване в районните комисии протичаше за по-малко от 24 часа и не бяхме свидетели на такива сцени. Ръчно се приемаха единствено протоколите от секциите с под 300 гласоподаватели, там където нямаше машини. Сега вече казусът е друг. Да. Благодаря. Благодаря ви, господин Стефанов. Финални думи искам от вас по отношение на машинното гласуване. Обаче, тъй като след малко ще имаме разговор с
акционер в Сиела Норма. Господин Иван Тодоров ще бъде тук при мен. Преди него ще включим адвокат Петър Славов, който пък ни сигнализира за това, че на него самия му се е случило. Гласува за двата вота, но получава разписка само за единия вот. А имате ли коментар по отношение на проблемите с машините и там какво трябва да мислят депутатите? Само по това, което беше казано. Първо, аз съм виждал десетки протоколи по света и няма нито един, който се доближава като сложност до нашия протокол. Този административен език, който е копиран от изборния кодекс, няма място в избирателния протокол. Протокола трябва да има своята функция и тя е да и човек, който не е запознат с изборния кодекс, да го прокара стъпка по стъпка по процеса. Извинявайте, който... че се усмихвам, но аз точно си го представих като втори шанс на член на секционните избирателни комисии, който да разбере какво пише в методическите указания, които не е прочел, когато трябва. Да, трябва да е първо напред това, второ напред това. Така е, така всички нормални протоколи по целия свят, това не съм съгласен, че не може да бъде улеснен. Второто нещо, сега, трябва да си една сметка, че хората в избирателните комисии, тяхната първостепенна задача по нашия модел на изборна администрация е да пазят интересите на политическите партии, които са ги изпратили. Хубаво да има, това не означава да са неграмотни и да не могат да попълнят протокол, да правят готовни на брой грешки и да се бави изборния процес. Всички страдат. Това означава, че партиите сами решават какви хора да пратят. И това означава, че ако не искаме да вкараме административен член, това трябва да преминем през една много сериозна политическа дискусия и партиите да се съгласят да отстъпят част от своята власт в избирателните комисии на един административен член. Това е сериозната и проблема. Това ще породи едни други дискусии и така нататък. И така нататък. Ще стане пак сложно. Това е толкова трудно. Добре, кажете ми едно изречение, моля ви, понеже сме приключени времето, влязохме в новините. За машинния вод има ли какво да добавите по отношение на тези казуси с разписките и хартията? Машинния вод, значи, аз казах няколко пъти, че според мен има какво още да се направи в удостоверяването, защото няма как ти да имаш доклад за удостоверяване, който казва, че машините работят както трябва, и след това да имаш такива случаи, които аз съм съгласен, че дела на тези проблеми е много малък. Но това означава, че има още какво се добави по процедурата по удостоверяване. И чисто политически това, което искам да ви кажа, колкото повече се говори за тези проблеми, които са наистина много малко като дял, толкова повече това означава, че машините просто в следващия парламент с новите мнозинства, които ще бъдат създадени, просто ще бъдат махнати от изборния процес. Благодаря ви, господин Стефанов. Госпожо Пенева, финално изречение за машините, защото темата предстои след малко при нас. Наистина едно изречение. Изречението, което може би трябва да кажем, е, че трябва да осмислим сериозно начина, по който се отчитат резултатите и да изберем най-оптималния от тях, този, който би върнал избирателя към урните в бъдеще. Добре, не конкретизирахте за машинния вод, но те първо ще го направим в следващия.